Здравейте, хора, аз съм Дани и днес, както ви обещах, ще играм PewDiePie Tuber Simulator. Стаята ми е бая разхвърлена, затова ще трябва да подредим малко. Това мисля да го сложа в честа. Това и топката не искам. Не, ще покажа какво имам в чест след малко. Добре, тук да седи. А, добре, фана си леша я, че ли кута той. Абе, добре, в честа имам... Не мисля много нещата в честа. Това... Добре. Имам пари в честа, града някаква варелча, разлято, където си купих. И съм на 17 левел. Името на моят тубър е Михтарски. Ето много нива, най-много на страха съм вдигал. Най-успешното ми видео е 170 289. И сега смятам да купя нещо. Сега обаче кое да бъде? Това го нямам. Смятам да го вдигна, защото на това за животните на експеримент, като се казва с положените, не съм вдигал много, затова мисля да го купя и го слагаме тук. Добре. След 21 часа зареди за пугле да го скъпа. Чакай. Не мога да го... Добре, хайде ще поигра малко на пугле. Айде бе! Още един път. Ще си изхачаме гледането, обаче... Оооо, yes! Добре. Котенце, мъничко котенце. И имам 203 хиляди и 64 абоната. Look at you, pig! Добре, добре, давай. Давай, будок. Будок. Айде бе, влези бе. То ступа чиния. Добре, сега включва ли съм? Така, добре. Мисля да си босна за видеото. Ще ви спестя рекламата и до след малко. Готово. И... Добре. Пугля още не е намаляло. Когато ми намалея, ще му дам пари. Той без това няма какво да ги пратя с пари. Купил съм си вече бюро и... Стол, не чак толкова хубаво. О, за монитор мога. Защото с монитор е не чак толкова хубав. Защо съм го и купил? Добре, сега. Обаче за кое да събирам? Ще събираме за този. И да, за този ще събираме. Още не е намалял. Още малко пугля. Пугля.
Хора, много ме дразни, когато, например, кучето влезе в чиниката и си излезе. За малко да стане такова, че се влезе. Вау, то ми го намали с 3, с 2 часа. Добре, сега мога ли... Добре. Тук имам нещо за взимане. Взимане. Добре, абе. Швяч. Айде бе! Аз имам този монитор. И друго хора няма какво да я покажа. Благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!